Извикай, извикай. Ти стреш от Олег. Да, бе. Ако те биш, видиш. Ами, защото е на 4. Ааа, ще не кажа. А, добре, а... Опа, извиняй, Саша. Това като става 4, ама не знам кога... Ready go. Добре, виж как се става. Ама гей, това е всичко мулативно. Е така, някой ти ставаш, и е така свиваш трапец, стегеш, за да не мога да дръпнеш. Да, чек, че снимам. Те са много здрави.